снимаме. Трябва, бе. Готов ли си? Ами, Айде, ще дигам. мисля, че снимам. Чакай се. Да сте сигурни, че се стана, не? Три и ба. Гледай. Ловен. Не. Ловен е, мога да е скъсал на неколко. Спокойно. Правите снимки с моя, а пък ти снимам клип с твоя. Добре, Мисля, правя опит за дигане. Да, мисля, че в момента те снимам, ама Едно, две. Ето трябва да ти тикат минути отгоре. тикат ми секунди, да. Няма много фанеш. Ще го обърна, бе. Пичове. Това... Нещо ми просто. Няма дигаме, Чакай, стой. Стой така. Ето стана снимката. Готов си вече. Готов си вече. Готов си, стана снимката. Не го мисли. Пичове. Да. Това е трудна работа за дигане, ей! Не, как да е трудно, бе. Това няма дигане, ме чуеш. Пичове, ай, Стой. това е момента, давай. така. Много си хубаво брал. Стой. Давай, сега съм го фанал. Стой. Бати окото им. От тук мога да го Чай сега, значи. Готов си. Човек, трябва да заякваме за тези дисциплини. Това е идиотска работа. Хубави снимки излизат. Много хубави снимки стават. Много хубави снимки. Изпри се. Направихте зверска снимка. Стой така. Стой. Чакай, че тук снимам само... Какво снима видеото, не мога да ти кажа. В момента просто не знам. Малко почивка. Дай му вода. Трябва да му дам малко. Заслужава си даже да наджопаш. Не, аз за това се ви облякох, защото знаеш какво Ще джопиш. почивка малко. Тази риба, кой си 99-та година. Тук пише. Дали? Чарица. Вярно ли? Вярвам ти шо. Там ли? Събрах сила. Аз нямам още. Значи тук върви вече 2 минути, да. Така. Значи, понеже гледам снимките, не знам какво става видеото, ама сори, това е. Значи тази риба е садкова. Първата година е гледана в садка. Бахте риба. Това е просто интересно такова животно да го видиш на живо. Просто... Погледай каква опашка, бе, Много. погледни. Качество. Страшно животно просто. Снимаме така опашката. Страшно животно. Разпери му опашлет. Браво, бе, братче. Аз мислех, че няма да има. Правя ти страшни снимки между другото, да знаеш. Много съм добър. Така. Правя вдигане и после го пускам. Да, стига толкова, да. Трябва да го бушнеш. Много хубави снимки направихме. С теглилката, бе? Помагате, бе. С теглилката ще го сложим върху дюшека, той си плува, няма никакви проблеми. Сваля очилата вече. Мани ти очила. Така. Няма ти трябва вече. И бре. Гори. Че той вкара вода и... Става затруднично, ама си струва. Това ще запали интернет. Запали не се. 3 и ще дигам. Това се личи рибата, няма кой да е. Ма не, няма трикове, не са нужни Какви тук. трикове, бе, трикове? Въобще, Момчето си направи кеф трикове. браво. Снимай си му направи. муцунката. А сега Емоционната си. посветло ли Титко? Не. Сега през сутринта. 3,5-4. Няма стане хубава тази снимка, ма ще снимаме така. Снимай. И камерата да върви видеото и това е. Видеото върви нон-стоп, него не съм го спирал. Пичуе, пускам. Ай, Титко, вкарвай. Последна, давай. Стават много хубави снимки, има снимки един път. 28, премерих. 28, да. 28, да. Ел. Ел, де! Ето, то да ти къмне на пружината, Данчо. Това е, дай да го снимам. Снимай. Ако мога го дигнеш. Караме във водата. Да, дай го слагаме върху това. На дюшека.
Не, с мерилката направо ще стане. Мерилката няма стане. Защото иначе го изпусне. 100 дюшек няма стане. 28. Не, ма, това, виж, че се заспали. Я дай малко водичка още. Перам. Ела, правете нещо, бе. Снимаме само. Да. Елате да видите нещо. Виж, че нема живец. Нека. Така, айде. Айде, стига тук. снимки. Ево. Ето тук. Да, оттатък на стойките, да. Ела отсам на стойката. Ела там ще имаш място, къде влезеш и ще макне рибата да си влезе. Само е тия... Карай го водата по него напопи. Не, Толкова мога да взима вода. Ти да си влязал вътре пък вече. Така го дръж, той. Клипчето да върви, клипа е готин. Клипа върви, да, вече станах 6 минути. Той ще умре, дебът. Половин час ви викаме. Браво. То да излезе на състезание. Загледаме, ела. И си прибери въдиците. Кой е това? Крокодил един е фанал. Аз съм вчера крокодил. Я да го виж. 28. Вярно ли бе? Ти си шампион бе. Па го от звер. Мали. Лудница. Страшен Аз не шарам. бях виждал такова. Страшен шарам. Значи виж има ни улави. го пусне бе. Ево виж един 28 кила шарам. Колко тебе? Моля го гушнеш. С него да влезеш. Айде да. Сега ще пробвам. Ще го гушнеш. Ама, мерихте ли го? Да. 28 точно. Много голям шар. Мани ги тия измами тук, че снимаме така, пък ще скрием пръст. Ето Измами, то не мога да го... пред много свидетели. Така, ако мога. Пред много свидетели. Тук няма аналог. Нека да си го мирал сам. Може и да го спуснеш. Добре. Пробва. Коле ви. Леко отбичме. Ба си майка. Така е. Ти ще удави, бе, човек. Чакай, ти бягаш, ама аз не мога да дойда напред. Чакай малко. Чакай да си приближа камерата. Той не мога да го задържите. Да, бе. Тук полекнаха нещата, вече по... така го снима. Моля го извадиш леко. Ама също слънцето сме да знаеш, ама... Нищо ветра. Съдръпна леко. Така. Само че клекни ти. Клекай долу. Ще се мръзнат тъшаците, ама нищо. И фали си по-малък сега, що те мъчи такъв голям. Нали? Кириле, какви снимки съм ти направил, има да ме черпиш, брат, не знам. Стават убийствени просто. Това е. Тия няма начин да реги. Убийствени снимки. Тръгне ли ясно? Ще се наложи. Ето. Сега е красава. То не е ловен никога. Не. Кой знае на кой му е красава? За късане да. Пускай го. Изтърва го, няма значение. Това последното. Ай, бягаш, що ще замръзнеш. Аз съм ги виждал тия топалка само. Има. Айде. Спирам ти вече клип. Стига толкова. Дай на усмивката го за последно. Още се вижда риба. Абе, ето. Спирам.